салона на Видинския драматичен театър Владимир Тръндафилов кипи усилена подготовка за премиерата на криминалната комедия "Убийство в първа класа". Газ! Отваряш? Това затваря! И сега? Вие сте това ли преди малко? Искахте да си изпарите от тук! Моля ви, какво си представяте? Ние дори нищо... Какво се е случило тук? Какво сте направили на този човек? Интересен е фактът, че за първи път актьорът и режисьор Евгений Будинов работи на видинска сцена. Харизматичното момче на българския театър и кино поставя във Видин най-новото заглавие от репертуара на културната институция "Убийство в първа класа". Как става възможно това? Аз им дадох няколко пиеси, исках да работя тук. Те си харесаха една от пиесите. И той всъщност, Киро, сегашният директор на театъра, обича да чете пиеси като мен и двамата заедно избрахме тази пиеса. Тя е доста любопитна, защото това е една криминална комедия. И освен, че има съспенс, има така интересно е какво се случва, кой е убиеца, какво ще стане. Има и много хумор. Но нещото, от което аз съм възхитен, е трупата на Видинския театър. Защото през последните години, не знам колко, може би най-после тук има една много приятна трупа, която е от хора, които са нови, хора, които са били през годините и хора като Петю Оцеков, които се завръщат на видинска сцена. И мисля, че тук има събитие. Има събитие от страна на актьори, на персонал, службите са много готини със сърце и виждам, че надявам се това да е началото на един период на развитие на подем на Видинския театър. Отново е ангажиран почти целият творчески състав на театъра. Знаете, ние сме малък, но сплотен колектив, така че гледаме да правим пиеси, в които всички да са ангажирани, или поне почти всички. Влак, купе и куфър. Обичайна комбинация. Но определено нещо необичайно ще се случи в този влак. До какъв предел обаче могат да ескалират човешките страсти, стремежи и инстинкт за самосъхранение? Очаква ги един влак, едно купе, един труп и най-различни персонажи, които реагират на тази ситуация. Очаква ги неочакван финал, но не искам да издавам. Защото като четете криминале или гледате криминален филм или дори комедия, никой не обича да му казват, ако каже какъв е финала, няма да си купат билети. Но мисля, че ще стане много хубаво. Всъщност в тази пиеса може да се види докъде могат да стигнат човешките стремежи и страсти и човешкия инстинкт за самосъхранение, защото в един момент героите са поставени пред такава ситуация, че трябва да се самосъхранят, да оцелеят и да избегнат затвора, защото в случая могат да влязат в затвора. Интересна е постановката чрез много хумор, чрез много така забавление и чрез много обрати. Казва много истини и за живота, който водим всички ние, и за това какво много дълбоко в нас всеки един човек под една или друга форма крие. Така че каня видинската публика. Наистина Евгений Будинов за първи път поставя във Видин. Това ще е събитие за града. Сценограф на постановката "Убийство в първа класа" е Богдан Гешев. Изработката на костюмите пък е поверена на Мариела Будинова. Сценографията отново е дело на Богдан Гешев. Както виждате, успял е да направи буквално купе на влак. Разбира се, с малко по-големи размери. Все пак сме в театър, за да може да се вижда всичко от всякъде. Костюмите са, аз съм почти частично с костюм, излизам от репетиция, са дело на Мариела Будинова и тя много добре работи, старае се, много е прецизна, държи, защото тук гоним една определена епоха и тя държи всичко да е издържано в стила на тази епоха. Искам обикновено не отправяме такива благодарствени слова, но искам много да благодаря на нашия сценичен работник Сашо Петров, който направи хиляди, милиони, милиарди заварки, за да може да се случи ето това купе.
хиляди болчета, хиляди гайки зави. 2 месеца е работил почти денонощно, за да направи тази огромна конструкция, която виждате тук. Така че благодаря и на него, благодаря и на всички колеги, които така впрегнаха сили, за да можем да изкараме тази премиера. Каня видинската публика. Мисля, че определено ще бъде събитие за нашия театър. Заповядайте на 19 юни от 19 часа, тук в театъра в Видин, да гледате Убийство в първа класа с страхотните колеги от Видинския театър. Мисля, че става много добре. И е смешно. Този човек е удушен! Не, това не е вярно! Тези петна? Тези петна... Тези петна може да са родилни петна. Те може и да са и от нещо друго. Между другото, чичо ми по майчина линия имаше абсолютно същите. Ястика сте ме баламосвали, защото аз вече веднъж съм виждала такива петна. Този човек е удушен и вие сте го удушили. Не пропускайте да се насладите на премиерата на криминалната комедия Убийство в първа класа. Очакват ви много вълнуващи и незабравими мигове с актьорите от Видинския драматичен театър.